Jingle bells, jingle the way. Oh, my fun, the Christmas fight, the hope and social side. Днеска е Коледа. 30. Днеска не е Коледа. Не 30, ама 3 декември. Ето там е верно 3 и тук, ако виждаш, тук е елфите. Елфи? Ние не ги изводихме. Дойдеха сами. Верно каза ми истината. Нали, мама? Да, сами излизат вечер. Да, и правят много хубави неща. Днеска... Ако сте добри, правят хубави. Ако сме добри. Ако сме добри. Ако не сте добри, правят Лоши неща. Орис не се яде така. Окей. Сега се правим сърми. Тук има ориз. Измит орис. Една теники. Chopped tomatoes трябва. Отворих ги. Тия не знам защо. Те са ги пазят. Казва се кромит. Кърмит. Те са ги пазят за мене. Нова тенджера, къде го вземихме. Вземехме го и михме. Вчера си купихме ново тенджер. Да. Направихме пуканки и стана тъмно. Да, тук. Ние ще пак ще го Не използваме. може да го измием сега. Няма значение, пак ще го използваме, Пак ще нали? го използваме. Тук и това виж много ми харесва. Тези са листя от какво са това? От дърво. Лозови. Лозе. Не знам, нещо много ми харесва. После много вкусно ми се Те тия. са ти любими за мен. Да. Тия не ми харесват. Не знам защо. А на мен са ми любими за мен. Това е по-хубаво. кисело зеле. Не ми харесва кисело зеле. Окей, ще направим и двете. Да. Айде, почваме. Първо, какво трябва да направим? Не знам. Не знам как се... О! Първо трябва да направим ориза. Не. Първо правим ориза. Тиквичката, моркова на миксера. Това те просто... Удрежи им краищата. Голяма или малко? С малкия. И да направим ориза и после ги завиваме. Константина гледа. Тиква. Да, браво. Не е тиква, а е тиквичка. Тиквичка. That's a funny one. Oh, this is actually quite nice. Това много и satisfying. Да ги предваме тук ще го ползвам това на нещо. Да знам, мама ще ми помага за това. И после... Сега кромида да нарежеме. Да. Тиквичката с моркова е готов. Кромида, домата, подправки. It has to be mixed. Запързване. Да, трябва да се... И трябва и тия. Да. Много като сквиши. Как да спра? Кимьон. Може ми на Константин. Казвай здравей! Здравей! Чато като правя самички. Нали обичаш самички? Да. Сега да раздавим така. Не! Ето така. Чакай. Баба ни показа. Баба, ако гледаш това, може ли
да не звъниш по някой път. Защото помня как ни показа как на бара. И аз обичам така. И аз обичам така. Искам още един път с теб да правим самички. Браво! По-стегнати трябва да са. Мама, помощ! Окей. Браво, Роза. Ти помагаш. Аз само трябвам помощ с листата. Ето, Кака? Орище? отиви си вземи. Внимай в тенджерето, малко топло. Не знам колко. Една лъжичка. Ето така. Леко. Сарко. Нищо? Така ще бъде грешно. Това дума е. Спете сте ме. I say, I am proud of myself Браво. because I like sandwich to do. Сега го кажи си цялото. And I like to cookies with Rachel. Некой си хапва тук тайна. Гладна съм. Да. Костадина, това на български. Кажи, аз съм горда с това, което Аз съм горда. Как се Горда с това, казва? което прави, защото прави се Cookies на български. корабийки. Браво. Курбийки с Рейчел и много харесвам. И аз съм proud да правим курбийки с Рейчел. Корабийки с Рейчел, скоро, да. За Коледа. Как? Аз имам нищо. Още вземаме растенца. Jingle all the way. So much fun is It's all my fun. fun is one more sleep and sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, Jingle all the way. All my fun, the Christmas ride and all my sleigh. Аз съм гладна. Затова ядам рис. I'm so hungry, so hungry, so hungry, so hungry. Mommy, do the telephone to me. I am so hungry, I am so hungry, I am so hungry. Некой гладен. Пей песен. Hey!